Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм Пепеляшка. Пепеляшке! Пепеляшке, бързо! Не викайте, тук съм! Най-сетне! Вече си мислих, че никога няма да получа закуска. От всичко най-много мразя да чакам. Съжалявам. От чакането се изнервям, после ям много и дебелея. Явно дълго си чакала, сестро. Какво искаш да кажеш? Нищо, очевидно е. Закуската е сервирана. Ако продължавате, ще изстине. Държите се безобразно. Забравихте ли добрите обноски? Седнете и започнете да се храните. На вашите заповеди! Така е много по-добре. С ваше позволение ще си вървя. Не бързай толкова. Имате ли нужда от нещо? Да, искам да знам къде отиваш. Смятах да отида в кухнята да си приготвя нещо за ядене. Всичко по реда си. Забрави ли, че имаш и други задачи? Пепеляшке, явно твоята памет ти изневерява. Не помниш ли, че обеща на мама да поканиш приятеля на принца у дома за вечеря? Да, но аз не мога. Какво? Отказваш ли? Няма да ядеш, докато не го доведеш. Ако се върнеш сама, няма да те пусна в къщата. Аз дори не знам името му. Оставаш гладна? Конят. Каква беда ме сполетя? Откакто срещнах това момче, имам само проблеми. Чакай, ще ти помогна. Не, благодаря. Ще се справя сама. Голямо момиче съм. Не виждаш къде вървиш? А ако наистина е приятел на принца? Тръгнах си без дори да науча името му. Гладна съм. Никога няма да го намеря и няма да получа нищо за ядене. Пепеляшке! Здрасте, дойдохме да ти помогнем! Носим ти нещо. Не е много, но поне ще се подкрепиш. Надявам се, че ще ти хареса. Хляб и ябълки. И после заедно ще потърсим момчето. Чудесни сте, приятели. Да си направим пикник и после ще мислим. Пач, това е за теб. И за нас, и за нас, и за нас. Заповядай. Десерт. Да. Ягодки. И за мен, моля.
е той. Познах го по дрехите. Чакай! Какво ти става? Не гледаш ли къде вървиш? Не е учтиво да блъскаш хората. Моля да ми извините, господине. Каква глупост, а? Какво ще правя сега? Претърсихме целия град. Ако не го открия до вечера, няма да мога да се прибера и ще умра от глад. Освен ако не ми е казала истината, че живее в двореца. Не, не, съжалявам. Няма такова момче. Наистина, принц Чарлз има паш, но той не отговаря на описанието. Казва се Алекс и е с кестенява коса. Едва ли е той? Не, явно не е. Знаех си, че не бива да вярвам на измислиците му. Само си загубихме времето. Ако беше приказка, сега щеше да се появи принцът и да ни спаси. О, прекрасни принце. Тук съм, пепеляшке. Ела с мен, ще си поделим кокалите. Стига глупости, Пач. Моят принц е красив, мил и внимателен. Той ще ми каже, че съм най-красивото момиче на света. Ще падне пред мен на колене и ще изрече: моля те, бъди моя принцеса. Ще те обичам с цялата си душа до края на живота си. Аз ще му отговоря: да, скъпи принце, да се оженим веднага. Боже, какво говоря? Сигурно приличам на глупачка. Обещавам ви, няма да се повтори. Какво ми става? Защо пак се размечтах? Хей ти, какво правиш там? Дойдох тук, търсейки тишина и спокойствие. Но ти се появи и ги прогони с малката си комедия. Трябваше да ми кажеш, че си се скрил горе. Не е възпитано да подслушваш дамите. Извинявай, но преди да се размечтаеш за принца, не спомена ли, че ме търсиш? Грешиш, не съм казала нищо такова. Е, тогава защо си дошла чак до двореца? Защо? Ами, всъщност дойдох до двореца, за да... Кажи ми честно, дойде за да се видиш с мен? Не, нищо подобно. Да, дойдох до двореца, така е. Но не заради теб. Беше много важно. Мамо, не се притеснявам за приготовленията, но дали пепеляшка наистина ще доведе пажа на вечеря? Разбира се. Ако не го направи, няма да я пусна в къщата и ще остане гладна. Можеше да оправи преди да тръгне. Да. Защо ние да се морим? Стига вече. Най-важно е да разберем предпочитанията на принца. Целта е едната от вас да се омъжи за него. Да, знаем. Къде ме водиш? Пусни ме. Хайде, млада госпожице. Отиваме на градския площад при статуята на истината. Какво? Според легендата, когато стоиш пред статуята, истината излиза наяве. Но защо ме водиш там? Отиде в двореца, но твърдиш, че не било заради мен. Трудно ми е да повярвам. Кажи ми истината. Истината ли искаш, след като ти непрекъснато ме лъжеш? Забрави ли историята, че си близък приятел на принца? Не съм те излагал, вярно е. Така ли? Значи едва ли ще е трудно да ми кажеш името си? Питаш за името ми? Казвам се Алекс. Изобщо не си забавен. Не си приятел на принца, а обикновен лъжец. Стражът ми описа пажа. Наистина се казва Алекс, но е с кестенява коса. Довиждане. Не, моля те, чакай! Не си отивай, върни се! Нямах представа, че ще трябва да положа толкова усилия да ги събера. Пепеляшке! Чакай ни, пепеляшке! Чакай ни! Пепеляшке, не беше права.
Не биваше да го изоставяш така. Защо не? В началото изглеждаше мило момче. Мислех дори, че ще станем добри приятели. Но не понасям лъжи. Чакай, Пепеляшке. Ако не го заведеш у дома, мащехата ти няма да ти отвори, забрави ли? И ще останеш гладна. Така е, забравих. Толкова ме ядоса с лъжите си, че забравих. Какво да правя? Нямаш избор, трябва отново да го потърсим. Какво да правя? Ако не бях заета, бих им помогнала, но за жалост вече закъснявам. Какво ще правя сега? Обиколихме града, никъде го няма. Едва ли ще го видя повече, поне не днес. Буркото момиче, нуждае се от помощта ми. Хей, ти, какво правиш тук? Хайде, махай се! Какъв е проблемът? Това е моят дом, нали? Радвам се да те видя. Търсих те навсякъде. Надявам се да ми простиш. Нямах намерение да те обидя. Вече ти вярвам. Много съжалявам. Така, след като ти се извиних, ще дойдеш у дома и... Този принц ще свърши работа. Като истински е. О, не, децата ме чакат за курса по рисуване. Бързо! Няма значение дали наистина си паш на принца. Важното е, ако мащехата и сестрите ми те питат нещо за него, да им отговориш това, което искат да чуят. Какво искат да чуят? Добре, де. Какво ти става? Не си ли гладен? Не, не, не е това. Просто за първи път ходя на два крака. Какво говориш? Пак ли ще ме разиграваш? Хайде, ставай, приятелю, закъсняваме. За нас е огромна чест да ви посрещнем в скромния си дом. Сър? Да, какво искате да чуете? Шегува се. Да помогна с нещо? Не, направихме почти всичко, докато те нямаше. Доста се забави, не мислиш ли? Не си въобразявай, че ще ти вършим работата. Върви в кухнята и довърши вечерята. Постарай се! Ако нямате нищо против, господине, да влезем в къщата. Разбира се. Реших, че ще ни бъде по-приятно, ако вечераме в градината. Прави каквото ти кажат. Господин Алекс, така се казвате, нали? Така ли? О, да. Чухме, че сте близък приятел на принца. Отдавна ли се познавате? С принц Чарлз? О, да. С принца препускаме заедно от 2 години. Препускате заедно? Какво за Бога искате да кажете с това? Ами, нищо. Исках да кажа, че... Принцът много обича да язди и... Обича да язди. Разбирам. Това е шега. Обича конете. Обича конете. Запиши. Да, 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 да. Какво стоиш? Не трябва ли да приготвиш вечерята? Да, побързи. От целодневната работа огонях като вълк. Да, отивам. Притеснявам се. Дали няма да възникнат проблеми? Искаш ли да излезем и да ги държим под око? И ако нещо се обърка, ще се появим и ще създадем суматоха. Не, ако го направите, ще стане по-зле. Мащехата ми ще се ядоса. Дано се справи. А, момичетата? Какви момичета харесва принцът? Кажете ми, моля ви, моля ви. Какви момичета харесва принцът? Ами... Наистина ли?
Така си и знаех. Бях убедена в добрия вкус на принца. Чухте ли? Това са добри новини. Кажете, господин Алекс, какви животни обича принцът? Коне или птици? Ами, принцът обича... Това е изключително интересно. Наистина ли? А кое е любимото му ястие? Ребърца или печен фазан? Да, чудесно. Любимото ястие на принц Чарлз е... Знаеш ли какво е това? Нямам представа, но звучи много екзотично. Вероятно, древна китайска рецепта. Господин Алекс, сигурен ли сте, че се чувствате добре? Чакайте! О, не! Какво направих? Скоро магията ще се развали. Не мърдайте, госпожо. Да, да. Какво търси този кон в кухнята ни? Мамо, какво ще правим сега? Не знам. В момента съм прекалено объркана. Извинете, защо сте се скрили там? Това е кон. О, не, вечерята, която приготвих, е съсипана. Пепеляшке, направи нещо. Да, разбира се, с удоволствие, но какво? Ехо, конче, виж, какъв вкусен морков. Айде, вземи моркова. Изведи го от тук. Но как? Оказа се, че момчето всъщност е кон. И на мен ми замириса на конюшна. Може би омайосан от... Полет. Съжалявам. Този път вината беше моя. След като съдбата реши да ни срещне отново, явно иска да станем приятели. Кой знае, възможно е. Ако можех да я видя отново... Помощ! Помощ! Моля ви, помогнете ми! Това е тя! Моля ви! Помощ! Какво правиш тук и защо избяга? Аз ли съм избягал? Ти защо тичаш? Не ми задавай глупави въпроси! Погледни назад! Погледни! Не се притеснявай за мен! Не! Няма да позволя нещо да нарани моята принцеса! Не. Ти ми спаси живота. Благодарна съм ти. Знаех, че закъснявам и се чудих дали ще се справи. Слава Богу, всичко завърши добре. Моля те да ме извиниш. Не исках да кажа онези неща. Прости ми. Обърна ли внимание къде се намираме? Виж зад себе си.
статуята, за която ми разказа. Поднасям своите извинения. Защо? Много съжалявам, че те излъгах. Ти си права. Аз не се казвам Алекс. И не съм паш на принца. Излъгах те. Ще ти кажа истината. Казвам се Чарлз. Прекрасно име. Странно, с принца носите едно и също име. Този път не се опитвай да ме мамиш. Излъжеш ли ме, ще е за последно. Това ли е истинското ти име? Да, кълна се. Не съм много убедена. За сега ще те наричам Чарлз Лъжеца. Довиждане, господин Чарлз Лъжеца. Между другото, ако те интересува, аз съм Пепеляшка. И това е истина. До скоро. Значи се казва Пепеляшка. Но така и не разбрах защо носи онзи морков. Довиждане! Гледахте Конят, епизод от серийния анимационен филм Пепеляшка, подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Яна Янева, редактор Недялка Арнудова, тон режисьор Габриела Жекова, режисьор на дублажа Цветана Янакиева и артистите Адриана Андреева, София Джамджиева, Христо Бонин, Христо Терзиев, Симеон Владов.